Ден 14 от 39 до сватбата. Днес ще си говорим за коса, или по-точно за моята коса. Направих няколко видеа, в които попитах момичета за съвети и съответно изпробвах някои от тях вече. Сега ще ви кажа подред нещата, които пробвах. Хиненовата вода я знам от преди това. Пръскам си от време на време. Лично моята коса се сплесква и не харесвам този продукт, но ще го свърша. Това е другия продукт, който си закупих преди да запитам момичетата. Не е, нали, препоръчан от някой. Мирише между спирт и ягода. Пръскам го 3 часа преди да вляза в банята и си мия косата съответно. Не виждам някаква разлика в това да е по-мазна или нещо подобно. Дали е пораснала повече, не мога да ви кажа, защото го ползвам от почти месец. Искам да е една идея по-дълга. Няма да стане по-гъста, защото цял живот ми е била такава косата, но идеята ми беше да порасне малко повече, защото искам да я пострижа с няколко пръстчета в краищата преди сватбата и съответно, не знам, искам да порасне по-бързо. Другия продукт е този, който се закупих. Го използвам от 2 седмици, невероятен е. Косата ми е на 3 дена, имайте предвид, че е мръсна в момента. Пръскам го след като се изкъпя на влажна коса и като се суша с сушуара. Съответно не бухва на места и не изглежда на клечки. Другия продукт, който ползвам е ето това. Трябва да слагам много малко, понеже моята коса е тънка и слагам толкова. Нещо такова, колкото грахово зърно.